Сашко! Ооо! Брат, фазмофобия като влезеш няма нищо общо с преди. Цялото лоби е ново, моля. Има ли джъмскер тука? На мен лобито ми е същото. Брат, ще умра! Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на фазмофобия. Така, понеже супер много хора от вас ме питаха за тая игра, ако днес не минем 5000 лайка, ще ядете бой. Искам тежко да пръсите лайк бутона и разбира се, ако сте нови в канала, да се абонирате като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така за хората, които не знаят, имаме нови кодове в ZoneBG, а именно HexWinter и HexWinter PC, така че ако желаете да се възползвате, може да ги използвате. А сега, да започваме. Аха, игрите са качени тук. Има нова игра, която да... Мале! Събори всичко. Тук имаме боулинг. Бум. Страйк. А, колко бързо зарежда вече. Така, трябва да се измъкне. Evidence за CMF. И motion sensor. Това е тази снимка, бе. Чуваме ли се? Това е снимката. Чуваш ли ме, Сашко? Абе, чувате ли ме? О, виж че го кафе Содор. Невероятен. Ами играта има проблем със звука. А, трябва всеки път да си местя микрофона и да го включвам отново и отново. Само при теб. Така. Сега да видим колко по-справиш. Чакай бе, какво взех? За какво ми тази книга? Опаля. Моята любима камера. А, и това не ми трябва. Чувате ли ме? Да. Добре, чувам се, не мога да повярвам. EMF! На огледалото, тук е черното огледало е две... Чакай, пази се. Опа! Искате да ползваме огледалото, да разберем по-бързичко къде? Ами... И да му погледнеш през очите и да изсъкнеш. Ами, ей, тук е. Къде? Ей, тук в тая стая. Тая! Точно не ти място, къде те огледалото. Ам да, то е един тингрълз. Тука в коридора ли? Да. Голст орбове, голст орбове! Май за сега няма минусове. Брат, камерата не дава... А, стана да се постави, добре. Ей, ни триподи, трябваше да взем. Има трипод. Така, дано не ме изяде само. За фингърпринт ме провери. Микрофонче. Дано мине. И да му поговори. Чакайте да отбележим. Ето така. Какво да отбелязваме? Голсторбове. Това вече показва... Какъв радиус чува. Готино. И когато те ходят, се покачва. Добре, отиваме да сложим една книга. Може да се окаже скрит писател. Да, да. Така, ми сега ще разберем. Ако мръдни книгата. Я виж къде я поставих. Добре. Видях, да. То са две книги. И тук са ниски, бе. Има Dodge прожектор. Да знаете. Направи то. Ей, тук е. Сашко вече е с изключително малко санити. Може да бъде абсолютно всяко едно нещо, което ни е останало. Тока е в гаража, аз провери в мазето. Добре, отивам да го пуста. Тук е отварял. Е, тук е на гаража отварял. Я дай да проверя. Ай, брат, тока не е в гаража. Гаража е. Не. What? Тока не е в гаража. Стана работа. Добре, я пак да проверим в мазето. Че ти ме изкара много бързо. Я бе, Сашко, мръдни да говоря с... Отива в мазето да видя. Чакай, че прави стъпки. How out are you? Are you here? Where are you? How out are you?
брат, мръдна. О, проговори ми, проговори ми, проговори ми! Добре, как прозвуча? Човек! Секси се беше. Тъмън си тръгвах, защото се отказах, че няма да ми проговори и накрая ми проговори нещо. Е, йокай е? Ама... Защо? Е, Dots, Ghost и Spirit Box. Вие явно не слушате какво говоря. Ми ти много са и чуваш. Еми, аре, сега трябва да го предизвикаме да ни гони и да го снимаме. Оле, вижте. Какво бе? Направиш снимка и погледнете отдолу има допълнителни ръщенца. Ей, вау, много готино. Ама, прочети ги, но яко пише. This mirror made me feel weird. Ох, майко. То се повърка, ватко. Абе, кой включи? Монстъре, що си запалил това? Монстъре! Той е запалил смъч стика и го е изхвърлил да се прикрие мизерник! Да си оправят контролите! Бах ти жената гадна! Сашко! Сашко! Искам да ми направиш палачинки! Ела да ми готвиш! Ела да ми готвиш веднага! Жена гадна! Излиза от мазето! Тос пък! Идвай да ми готвиш! Да. Значи, искам на масата да има сервиран бюфет направо. Но искаш. Давай, включвай тигана. Ба! Много страшно, изплаших се по-нужда. Малко дете! Да чурлига е! Снимай го, снимай го! Снимай го! Изчезна. Не го виждам, какво да снимам, няма нищо. Еми аз го затворих. Беше малко дете, прозрачно. Като от плюмка. Бяла роза ще закича на Сашко на москвича. Елате тук бе, жени гадни. Ще си купиш. Тухче, ако се появиш, ще ти купя вафла. Ама искам и да убиеш монстър и ще ти купа две вафли. Две вафли! Две вафли за духчето! Уби монстъра! Къде умря Тос? Не знам. А, what, смъч стика не се е запалил? Да, да, и моя не се запали. Що? Не знам, май... What? Не знам. О, what, те са сменили контролите! А, какво е сега? С десен бутон на мишката се пали. Еми? Чао, монстре! Еми, не изпълнихме една за мисия, ама по-добре да нарискуваме. Добре! Познахме го? Изчисля. Вафли. Вафли. Мале, мале дава повече пари май. Преди поне ме убивах Дюнер и сега е само за вафла, човек. Сто само 200 долара. Монстре, мога ли да... Малко ли са бе, 200 долара, малко ли са? Ти ми изглежда малко. Чувате ли ме? А, витрина трябва да има нещо тука. Мога ли да питам защо играта всеки път ми изключва микрофона? Не знам. А мога ли да питам монстре, защо не ми каза, че са сменили бутона за... Нали ти... Аз нали ти казах, че са сменили контролите, като бях с мъджи и затова го фъкъпна. Я, вижте, вижте. Ама не ми каза с кой? Мисля, че знаеш, не знам. Аха, да. Ridgeview Court. Добре. Ха-ха. Да. Той ни трябва фенерчето. Как ми го взял от ръците? Така. Айде, как се казва? Никой не пипа моите неща. Питър Ханс. О, папи Ханс! Поне ще го запомниш лесно. Да. Трябва да духа. Смъч стик и с микрофона. Е, микрофон не взехме такъв, нали? Да, браво. Отивам да пусна веднага тока, че е важно да имаме ток. Отвориме в мазято. Мазято? Ай, някой просвир. Къде се пуска този ток? Някой свири на... А, някой свири на пианото, Сашко. Сега бях аз.
Сашко пианист. А, тока не е в мазято. Пичове, пуснете тока, защото... Пуснете го. Че сега ще ни падне санитито. Добре. Пусна го. Търсим. Пускаме лампи. Не! Някой штрака, штрака! Штрака на компа. Да, бе, той пусна компа. Тука. Я чакай. Пази се. Не, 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 не свети. Не светя. И монстър идва от там. Няма голсторбове тука. Здравей на те. Тука свири на пианото, пусна компа. Монстър е? Ми, може да е тука, значи. Тази стая остава основна за подозряна. Май, май. Връщам се на втория етаж. Така. Тука няма излизане обаче. Лошо. Да видим насам. Колко е на втория етаж, имате да го снимате. И да. Така и тука отваряно. Тази прекрасна баня. Годи ме. Тук има място за криене, супер. Майче е долу там, защото там са най-низки градусите, тук нагоре е... Не чайте да погледнем за фингърпринтс там, че беше отваряла. Айде. Ти има нож. Мога да го заколя. Сам си говори, че просто ти го намирам. Абе! Къде е? Изнасяме са минусови градус. Къде там? В ная стая, да. Идеално. Значи е тука. Ти... Монстър е, той там! Ама той там се спаунва, щопи! Да, изяли. Така. Аз опитах да те стресна, да се направя на храма. То малко. Свирна! А, чакай, ето тука, ето тук. Ма тука ли е? Еми, тука беше. Чакай. Чакай, излиза навън. Май не. Слагам това. Фенера за отпечатъци е вътре на входа. Фризинг. Фенера за отпечатъци, Василе. Казах ти, че е на входа, глухар такъв. Ето го. Няма отпечатъци там. Изгаси... Изгаси лампата в стаята, моля ти се. Ето, кендала като задача ли беше? Да. Добре. Монстър, защо не изгаси лампата? Монстър, спри да си играеш с твоята врата! Дайте да й фърлим кръстове и елате да пиете хапчета. Пийте хапчета и двамата. А хвърляме кръстовете и да пренесем неща. Сашко, нали фризинг температури открихме? Да. Добре, еми айде! Затваряме вратите. Това го оставям тук. Слагаме. Малко по-така. Добре, идеално. Другия вариант е да си е сменила спауна. Той. Нямам идея. Къде отидоха и EMF-ите? Я. В мен е единия. Елате да видиме за дот прожектор. Няма, той няма никаква активност, човек. Бах ти заспалят, дух брат. Еми, или да отидем да го търсим другаде, или не знам. Еми, насякъде. На книгата, писал е на книгата. Писал е, добре. Писал е в коридора на книгата. Минус 6. Чакай. Брат, той целият коридор е превзел, казвам ти. Ами не, чакай, това ще дух няма и да има. Абе, кой дух слаб, ставаше се по-слаб с времето, да не би да е той? Да, бе, ама той от началото не беше силен. Така да е, ама явно е от слаб на по-слаб. Само да ви кажа... За Шейда пише, че е труден за намиране. А, и плюс ще пише, че ако хората са на групичка, няма да гони. Е, бах ти лесния дух?
Еми това на какво ви намерисва? Какво правим? Шейт отбелязвам и... В смисъл, той е най-логично да е. Еми, аз това казвам, аз съм професионален ловец на духове. Да, бе, знаем то. Бакалавърска степен. Ще мъчу ви да... Да ви води или не. Еми, не знам. Ако искаме да играме камък, ножица, хартия и който изгуби отива вътре сам. Добре, камък, ножица, хартия, едно, две, три. Ко си показал? Аз съм показал ножица. Ти камък, нали? Нали? Е, чакай, ако съм показал камък, губиш. Не бе, аре, визите да снимаме. А дали точка съм, бе? После ще се разделим. Гама шокирата в втори етаж, единия с мъджовете ще сиди долу. То и аз мога да ти кажа, ами я излагахта, не показах ножица, показах хартия, ама ти... Бита хартията, ама... Взимайте смъджове, един от вас веднага... Еми аз ще взема, ама някой друг трябва да вземе другите неща. Какви неща? Аз съм с камера. За фингърпринтове, за... Айде! Аз взех смъджове! Абе, нищо бе, двама да сме, колко бърка. И така, как ще разберем какво е? Сипай ракията, гоше! У вас сме! Питър Ханс ли, как се казваш? Питър Пан! Питър Пан! Питър Пан! Питър Пан! И сам верно се появи. Чакайте, не трябваше да стоим в групичка, какво? Так, ще стана бе, брат! Нещо. Тей, аз чувам към мазето. Добре, елате, аз отивам горе тя в мазето. Василе Санчо. Перфектен план. Какво правиш тука бе, вънка? Слизи дом! Слизи дом бе! Остави я да умре! О, не искам в мазето! Аре бе! А той няма да я подгони, така тя трябва да седи там. Не си я поседи още малко. Посмей да затвориш отново преди да съм влязал. Няма бе. Аз искам да го снимам на стълбите. Не така ще ни убие, бе. Ще го снимам тогава, като почва да я гони. Абе, ти къде си? Чакай. Тя изляза от тупата. Само да посмял. А, не. Обречка е! Проверяваме да не си излезнала. Да, да. Аре бе, смутаняк! Аз предлагам да бягаме. Чувам ви. А, май наблизо. А, то ти ще засечи, че сме една групичка, нали? Знаете. Да. Може ли попитам защо хората с мъджовете не го предизвикват, а аз с камерата трябва? Излизо. Махай се, ти ще умираш. Ти умираш. Не бачи майка. Аре бе! Ей! Братре! Мостър бе! Той е май. Защо са Андре? Не се сега май ги гонеше. А, той се спауна на стълбите, by the way. Е, тука се спауна монстра, ти се бутна в него. Да, знам, затова и към помогнете. А монстра излез... Защо са набрахме всички в едно шкафче? Е, къде да се заберем? То няма други. Монстра излез. Добре, сега какво правим? Влизаме и го снимаме. Или си тръгваме. Избирай ти. Ама ние не знаем какъв е. Си ходим. Нали каза, че е... Шейт бе? Шейт. Е, имаме ли EMF 5? Пич, виж го, че той не знае какъв е, бе. Снима ли го? Точно тука се спамва. А, я бързо да преместим нещата. Бързо преместете нещата, да видим дали няма да е тука. Слушайте кръста, бе! Не сможе ли ти? Аз съм с смъджовете! Аз съм с... Кой са си EMF Reader-а? Не съм аз. Сашко! Ама, вземете го бе, хора бе!
Там къде? Да, аз ще го взема, да, аз ще го взема. Ще седим тука до утре иначе. Ето го, подгони Сашко. Майя, уби. Бе, беги, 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 беги! Защо фърли МФ-а? Защото да не му би битка, не знам как работи. О! Беше стигнал до 4. Добре, виж бързо за фингърпринт върху вратата някой. Няма начин и МФ. Отивам, отивам, отивам. Аз не знам Сашко как оцеля, by the way. И аз. Има ли? Ми, не. Добре, ми аре да се чупим. Значи това със съто. Пак не се спауна. Тука. Еми, човек, освен шейт, няма... Не! Да, шейт, айди да се махаме. Айде, шейт. Другия вариант е... Другия вариант е де... някой, който разговаря, ама да не иска да говорим. Айде, лека. На мене всички ми отговарят, така че... Изи пизи! После не съм бил професионален ловец на духове. 40 долара, да. А не. Монстре, може ли да не ми минаваш пред екрана, не виждам колко пари взимам? 137. Защо само 137? 187. Бачи. Вау! Не мога да повярвам, че успяхме да познаем и двата духа и за двете игри имаме само една жертва. И то монстъра, защото не вярваше, че духа ще вземе две вафли за да го убие. Така че трябва да отида да купя две вафлички на това духче. Ако епизодът ви е харесал и искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бабай и до скоро!